предположили какво е общото между тези думи? Какво ги свързва? Къде биха съществували заедно? В живописта? В архитектурата? Някъде в живота? Ще ви кажа. Всички тези думи на санскрит се изразяват с една единствена. Думата за цветно, за нюанс, за изглед. Думата Варна. Не знам дали оттам идва името на града, но му отива да е оттам. А ако огледате старателно глобуса, ще намерите 11 града с това име. В Сърбия, в Русия, Италия, Америка. Не знам друго име на град, дето да се повтаря 11 пъти по земното кълбо. Но най-големият, най-хубав и най-стар измежду тях е този на западния бряг на Евксинския понт. За първи път историците попаднали на това име в една византийска хроника, в която се описвало завладяването на тези земи от българите. Там пишело така: и българите стигнаха до така наречената Варна, близо до Одесус. Тая хроника е от 680 година. Значи тогава тук вече е имало селище с това име. В 680-та. За сравнение трябва да отбележим, че 500 години по-късно ще бъде основана Москва, а Ню Йорк още 500 години след нея. Варна. През какво е минала от тогава? Колко царства помни, колко пъти е била ту българска, ту византийска, ту турска, и колко хора са вземали и оставали по нещо. Но такава е съдбата на хубавите градове. Всички ги искат. Та по-сетне, като дошло освобождението от турско, Варна си била ориенталски градец с кълдъръмени тесни сокаци. И варненци захванали да строят. Ама първо викали чужди архитекти за тая работа. Чак до 1900 година никой българин не е бил намесен в архитектурата на града. Строили са все европейски архитекти – австрийци, италианци, швейцарци. И хубави сгради са направили. А катедралният храм е проектиран от един одески архитект. Чешки архитект пък проектирал морската градина и парка на летния царски дворец Евксиноград. После, в началото на 20 век, започнали да работят и български архитекти. И никак не се посрамили. Емблематичната барокова сграда на театъра е на архитект Никола Лазаров. Аквариумът пък е на архитект Дапков. Това е Гранд Хотел Лондон на същия архитект. Тук са монтирали първия асансьор в града. Ето го и хотел Мусала, проектиран пак от него. Тук стара Варна вече не е толкова стара, но все още е черно-бяла. После по едно време започна да става цветна, ама само на фотографиите. Щото тогава пък хората взеха да строят ей такива сиви сгради. И то не можеше да се разбере снимката ли е черно-бяла или пейзажът си е такъв. Те пък са част от едно друго време, то също отмина. И така, само сградите на миналите времена се виждат още. Човеците вече ги няма. Та затова си мислим, като поживеят хората някъде, подире им остава само онова, което са построили. Нищо друго се не помни. Ни колко са взимали, ни колко са имали, ни какво са яли, а какво са съградили. От маите какво е останало? От египтяните, от римляните, от старите българи? Построеното. И като го погледнеш, то сякаш с глас ти разправя за ония миналите хора. И разбираш какво им е харесвало, как са го мислили, как са го сънували, как са го страдали. Целите ги прочиташ. Ей така, от един зид, от един свод, от едни стъпала или една колона. Те и сега градовете, като ги погледнеш, веднага ти казват какви са им хората. Чисти ли са, не са ли? Имат ли очи за хубавото? Или им е все едно как живеят?
Мислят ли за тия, дето идат подире им, или го карат така, ден да мине? Та за това, любезни приятели, ви поканихме. Да ни кажете вие какво виждате в нашите къщи, хотели, големи сгради. Защото сме ги правили с много любов. Сънували сме ги, мечтали сме ги и сме се борили за тях, така както човек дете отглежда. И после, като го пусне сред хората, все се надява то да не го посрами с нещо. Много от тия наши деца вече пораснаха. На 25 години са първите. Други са в училищна възраст. Трети са още в люлката. Четвърти на път да се родят. Но всичките са си наши. И всичките с любов са правени. И се надяваме тая любов да си личи. Да построиш сграда не е толкова трудно. Правят го много хора, непрекъснато. Държавата ни се напълни с лесно направени сгради. Но да създадеш сграда с всичко нужно за почивка и спорт, за занимания на децата, да направиш така, че хората да се чувстват спокойни и сигурни, да промениш изцяло културата на живот, да успееш да създадеш уют не само вътре в домовете, но и във всички обществени пространства, да се сприятелиш с зеленината, с водата, с цялата палитра от цветове и аромати на природата. Това е голямото предизвикателство и великото удоволствие от тая работа. Да видиш как хората се спират, за да погледат. Да чуеш веселия смях на децата, докато играят на площадката или се пръскат с вода от поточето. Това е, което ни кара да продължаваме и след първия четвърт век. А много ли са, малко ли са 25 години? Вече минаха. Поне никой не може да каже, че ни липсват първите 25. Сега гледаме напред към следващите. Всъщност, това е единствената възможна посока. Миналото си човек не може да промени, но с уроците на миналото може да променя бъдещето. Всяко красиво нещо излязло от ръцете на човек първо е било мечта в нечие сърце. А с мечти ние сме благословени. Мечти при нас колкото искаш. Само че тях сега няма да ви ги разказваме. Направо ще ви ги покажем някой ден. И благодарим ви, че ни вярвате.